Та-да-да! Така, здравей всички, аз съм Готка 47 от Woodhead TV. Днес ще ви покажа какво представлява Спелунки или Спелунки HD, не знам точно как е името. Това е ремейк на една много приятна фрилер игричка, която е roguelike. Реших, че не съм направил ревю на достатъчно много roguelike игри, затова реших да направя на тая. Играта беше пусната преди една или две години в Xbox Live Arcade и в момента се появи за компютър най-после. Иначе самата FreeWire игра е от преди адски много години, много е забавна и като цяло в тази версия има по-свежа графика, повече герои и мисля, но не съм сигурен, че има повече противници на следващите нива. Така може в началото да изберем само от тия 4 героя. Ние ще си изберем нормалния спелункър. Играта не разпознава ефтиния ми USB джойстик, за жалост, така че трябва да игра с клавиатура. И идеята на играта е следната. Вие слизате тук и вие сте спелункър, вие трябва да обикаляте из шибани пещери и да съберете възможно най-много злато. Идеята на играта е да съберете възможно най-много точки. И всеки път, когато започнете нова игра, нивото ще е различно, с различни противници, с различно злато и така нататък. Сега, добре дошли в спелунки! Това сме ние, не може да скачаме, не може да удряме с камшик, не може да вземем черепи от земята и да ги хвърляме пред капани, които се активират. Или да вземем, оп! Да вземем ето тази стрела и да я хвърлим, надолу и да активираме следващия капан. Също така може да чупим тези неща и в тях има паяк, разбира се, това е много... опасно да чупите такива потове, докато сте близко до тях. Така, тук намираме един дамзел. Това е нашата жена, която трябва да спасим. В този съндък има диаманти. Така, ще вземем тази жена, която е доста здрава между другото. Нека да демонстрираме само, сега с малко ще ви покажа колко е здрава тя. Сега да успея да я хвърна по нещо. Най-вероятно ще убия този паяк с нея. О, шит, това беше грешка. Не скокнах. И да, тук ще умряхме. И тя реши да умре с нас. Имайте предвид, че аз съм много за тази игра. Съжалявам. Ще гледате много как умирам. Най-вероятно няма да мога да стигам дори до третото ниво. Офак змия. That was unfortunate. Тук грешките се наказват много. В смисъл, и в играта се умира адски лесно. По принцип имате, както виждате горе в ляво, 4 хелт. И тоя 4 хелт е за удари от паяци и така нататък. Тия шипове са сигурна смърт. Така че... А, фак, сериозно ли? Ето вижте, сега сме вече на 3 хелт. И чуваме как някой вика ха! Това значи някъде има дамзел. In distress. О, фак. Ще вземе и това и ще убием прилепа с него. Също така имате преди, че тия шибани скелети от време на време стават. Сега нека си използваме бомбата. Ако натисим надолу и S, би трябвало да оставим една бомба тука. Оу, фак, това ще е малко рисковано. Но нека се опитаме пак. Надолу и S. Също така с A имате въже, което ще използвам малко по-нататъка. Например... чакайте само. Така, ще... Добре, диамантите успяха да активират тоя капан. Добре, като снимем А. Като натиснете А, пускате едно въже и така и може да скачите догоре да вземете тоя дамзел. Да слезнете надолу. А, дамзела всъщност ви дава хелт. Ако я спасите, я закарате до края на нивото, тя ще ви даде едно хелт. Нещо, което ще видим след малко, надявам се да не умрем. Така, оставяме дамзела тук, вземем се и този камък, защото камъка е пич, това е нашия пет камък. И продължаваме напред. Ето къде е дамзела и нашия камък. Хамцу! И хелт! Иначе, както казах, идеята на самата игра е да вземете възможно най-много злато. Сега, тук ще паднат и не паяци. Шит. А сега гледали сте Индиана Джонс? Ма факен камък! И камъка ще потруши абсолютно цялото ниво. За разлика от... А да, и тук що направихме една голяма грешка, която исках да не правим, защото сега ще умрем. Съжалявам много. Някъде на нивото имаше... магазин. Който явно камъка успя да потруши и ето къде е долу вдясно шопкипър, заклещен в една пайжина. Шопкипър е досан, защото смята, че сме терористи, тъй като му унищожихме магазина. Да, камък е минал през магазина. И шопкипър не е много щастлив за това. Така че най-вероятно шопкипър ще иска да ни унищожи с шотгъна си. Освен ако не успя да го уцеля с ей това или не знам всъщност с какво мога да го пречукам. Страх ме да не ме уби. Ето го къде е, той е жив! Фак! Фак, а как е страх?
Къде отиде този череп? Чути се? Ами... Ще оставим черепа, който е спърнал злато и ще вземем дам за лъй и се тръгваме. Иска да ви покажа какво представлява шопа. Ама камъка беше достатъчно лъкърски, че да взриви шопа. И сега ние сме терористи, според шопкипера. А шопкипер има шотгън. Шотгъна боли много. О, фак, сериозно? Сега как да минал тук? Со, има двете стени капани. Ем, тогава ще направя така. Ще активираме капана и ще унищожим ета змия. Бай бай змия. Така. Тъпто е, че... О, фак. Има огромен паяк на тавана, господа. Това е много лошо нещо. Не трябва да минаваме под него, защото този паяк е малко турен за убиване. Поне за мене. И паяка по принцип дава... Как да ви кажа, спайдър, глю или нещо такова се казваше, доколкото помня, и прави бомбите ви да могат да залепват за стени и така нататък. Което е горе-долу хубаво. Имайте преди, че фигата има адски много неща за събиране, има най-различни предмети. Тази жена ще фърнем тук долу и ще си пуснем това въже и ще вземем ето този заключен съндък, който не може да отключим, защото не сме взели ключа все още. Така, отдолу има някаква синя змия, която ще убием с дамзела. О май гад, шопкипър ни дебне. И той се побърква! О май гад, той скачи при мене! Не! Той се спусна шотгъна! Йес! Взех му шотгъна, буклук, умри! Успяхме да оцелем след шопкипъра, господа. Това е постижение. Умри, шопкипър! Йес, сега може да ограбим магазина. Йес! Умри, шопкипър. Ключа? Ключа за шибания съндък. Сега, да го оставим това тука и това насам, би трябвало да може да се върнем да се вземем дамзела. Между това е един от най-добрите ми рунове за сега, тъй като успях да убия шопкипъра. Някъде има още шопкипъри, чувам. Какво? Ей, скелет, мръдни оттам, бе. Да, там има някакъв бъгнат шопкипър, който така и не знам как се взима. Така, отключихме... съндъка ни даде предмет, който ни позволява да виждаме вече диамантите в стените, не знам дали забелязвате в... Ето, например, ето е тука. Това нещо по принцип не би трябвало да може да го виждаме. Тук си намерихме още бомби, вече сме с 20 бомби, тъй като грабихме магазина, който беше явно само за бомби. И сега може да взрим, например, ей това е така. Надявам се да не умрем тук. Аниче може, може да освободим този пич, който е горе, обаче честно казвам не искам. Ти умри. Иначе на някои от нивата има и алтари, където може да жертвате противниците си. На Кали. Калима! Ако сте гледали Индиана Джонс, знаете. Богинята на смъртта, мисля, че беше. И когато жертвате хора, тя ви дава награди. Най-различни предмети, които може да купите от шопа. А, като стана дума за алтар за жертване на неща. Ето къде е алтар за жертване на неща. Жалко, че не може да намерим нищо, което да става за жертване за сега. Опа, не трябваше да оставам шотгъна. Точно от гледане ще ми е доста ценен, тъй като това е едно от най-добрите оръжия, честно казвам, от фигата според мен. Опа. Ако намерим някой шопкипър, може да го убием и да го жертваме, защото не е задължително да е жив, честно казвам, за да бъде убит. Грешката ми в тази игра в принцип е, че адски много бързам. Винаги. Какво прави това? Добре. Това е ново. В тази игричка май има до... Или аз не съм играл Freeware версията и те са добавили нови неща. Защото Freeware версията не съм играл близо година и нещо, така че... Може би ей тия нови сини плюещи змии... ги има и в Freeware версията, просто аз не знам дали съществува там. Така... Ето, пич го застреляме. Си оставим шотгъна. Надявам се, че е мъртъв. Чакай се да се подсигурим малко. Мъртъв ли е? Май че не става. Изглежда ми мъртъв. Си оставим шотгъна насам и искам да се върна до алтара, за да ви покажа как става жертвоприношението. Ако сети къде ще върне алтар. Той май беше най-горе в лялко, значи няма мога да се кача най-вероятно. Иначе трупа на този пич ще е доста хубаво жертвоприношение. Вижте колко е дебел и сочен. Ама майната му. Нека отива там. Къде е изхода? Шоп! Кипър, малафака! О, фак. Хай, лео, шит! Ако в момента можех да се кача, имах време, бих отишъл горе да жертвам шопкипъра и то другия бич.
Упс. Но няма да го правя, съжалявам. Много е високо. Всъщност може да има направи този шотгън. Чай, вземи го бе. Иначе контролите, забравих да кажа нещо за тях. Контролите са... Атовия въжето, S са ви бомбите, Z ви е скока, X са ви е стрелбата или къмшика, зависи вече какво имате във вас. Така, тук ще намерим още бомби на земята. Space-а влизате в най-различни неща и купувате неща от шопа. Shift-а ви е спринта. Обаче сега ще видите какво става, ако случайно се забавите много на едно ниво. Става и това. И чакайте само да го намерим къде отиде. Призрак. You feel a chill run down your spine. И би трябвало да дойде един призрак, който за жалост не виждам. Не знам защо. Ще ти добим тази змия, защото му дразни. Призрак, ей го къде е. Това нещо по принцип е малък проблем. Защото ви убива, но ако мине през злато, къде е това, което е под мен, го прави на диамант, така че може да го използвате и да ghost фармвате нивото за неща, ако имате кирка, например. Уу, това е тънъл мана. Тънъл мана иска да му дам едно въже. Бе, ще му дадем едно въже. И сега ще ви кажа какво прави тънъл мана. Тънъл мана ви позволява да почнете направо трето ниво. И така, добре дошли в трето ниво, което най-после успях да стигна, въпреки че вчера на стрима цял ден стримвах и не успях да стигна до тук. Тобо кук няма да го убивам, защото... О май гад, what the fuck е това? The fuck е това? Добре. Там притеснявам малко тоя червен тумор на стената, ама... Няма да питам. Къма пирани май. Има... Свети, което по принцип може да се жертва. Ооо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 
Quick Restart и почваме от начало с ново ниво. Фак. Еми, по принцип това... Сериозно, не? По принцип това ми е проблема с тази игра, че много съм невнимателен и не пускам спринта. Ако сте ме гледали как игра Super Meat Boy в стрима си, знаете за какво става дума. Ой, какво има в този съндък? Нагоре и... Играта продават в... Steam, не помня колко, мисля, че беше 13 евро. Честно казано е, ако обичате платформери и искате постоянно да имате различни нива и да събирате и ви кефи да оберете точки и трудни игрички, защото играта е сравнително трудна, честно казано. Не от най-лесните игри. При положение, че умрете толкова лесно и една грешка може да ви коства живота. Трябва да сте много внимателни. Аз ви препоръчвам тази игра. Roguelike спелунки игричка, където идеята е да съберете възможно най-много точки. А ако случайно не искате да се купите и не искате да сте пират, винаги може да свърти и Freeware версията, която е... Мисля, че се предлага на тяхния сайт, ако потърсите в Google спелунки HD... не HD, спелунки Freeware, така, би трябвало да излезе. Мисля, че тази се казва, че спелунки HD в Xbox Live Arcade. Така, това е малко... Много щитъв капан тук. Да, исках... това беше грешка от моя страна. Както и да е. Плана беше различен. Просто мозъка ми спя докато говорих. Енче игричката съм играл адски много като Freeware версията. Има много различни нива. Смисъл има нива, където например спамват много змии. Има нива, където е тъмно и ви имате една факла и трябва да я разнасяте наляво надясно. Също така играта е много дълга, смисъл има... Не стигнахме до... Втория биом, така да го кажем, там където беше джунгла, иначе има и леден биом и след това има някакъв като ацтекски биом, мисля, че беше, има и краен босс с тайни нива, в които се стига по много странни начини, как да ви обясня, ще отидете на последното ниво, само ако знаете как да отидете на последното ниво. Трябваше някаква, да отидете на някакво тайно ниво, доколкото помня, да имате определен предмет в себе си, да умрете на определено място и ви респаунва в Златния град. Поне в Freeware версията беше така. Честно казано, вече не помня как се правеше. Като стигнем... Ако искате да направим едно видео на Freeware версията... Опа! Може да ви покажа за какво става дума, защото... За ваш късмет имам професионалист на спелунки като съквартирант. И той може да ви покаже всичките тайни и да обясни малко повече за играта, ако искате. Мисля, че това ще е добра идея, поне за Freeware версията. Тъкмо ще има клип и за безплатната версия на играта. И ще видите... Оу...
Това беше грешка май, да я фърда там. И дай, ще видите как стават нещата. Добре, тя е жива! Тя е доста здрава. А, какво става тука? Имаме шоп. Нека покажем какво става с шопа, когато не сме терористи. Всъщност. Май ще е грешка да го замеря с жената обаче. Има телепортера за 10 000. Buy webgun. Climbing gloves. И buy freezy ray. Знаете ли какво искам да купя freezy ray, защото не знам какво представлява. Интересно. Дали бачка върху него? Дали бачка върху него? Не, защо? Защо не взех шотгана? О май гад, тоя сега ма побърка. Не можа да взема шотгана достатъчно бързо. Дай, о май гад, тоя просто на унищожи бахти съди са, тоя не пръсна трупа. Шибаните шопкипъри са извъртени копелите, които обичат да се гаврат с труповете. Това е всеки шибан път. Ой, паяк. Уа! Фак, не го взелих. Буинг. Не, камък, ела тук. Приятелю, фак, трябва да спа да натискам спринта толкова много. Иначе съжалявам, че съм толкова голям букук на тази игра, но просто... Дай си отнесах зласото долу. Просто адски много обичам да бързам на такива игри и много умирам и не можа да взема шотгана. Иначе плана да го убива беше перфектен. Ай-я, май факин гад, Макс, това беше някакво пулшит комбо. Енче, когато платите достатъчно много на Тъналмана, ето къде ще се появят пътища към другите биоми. Например, няма да е задължено да почна от ето тук, ами мога да почна от джунгъла. Нали, това са мините, това е първото ниво, мините. И защо вътре има паяк, сериозно ли игра? Стига матрова, като записвам клипове. Fuck you. Ако случайно ви се гледа как умирам на спелунки, винаги може да дойдете в Twitch канала ми всяка вечер към 7-7.30 стримвам. И може да гледате подобни игри. Може да гледате Isaac, Super Meat Boy и така нататък. Малко реклама, защото има доста хора, които ме гледат в YouTube и не знаят, че стримвам. Което се оказа, че е интересен факт, който аз не знаех. Така че да, отдолу има един линк. Всеки ден може да дойдете към 7-7.30. Събираме се хора, играем игри понякога заедно, нали. И ако играта са от типа на Killing Floor, може да скаме заедно или Dota. Раздават се игри. За момента сме раздали, мисля, че над 100 игри в продължение на година или нещо. Нека направо да минем нивото. Мисля, че това ще е последния ми живот, защото клипът зараз става сравнително дълъг и ми писна да умирам. Тунуб! Иначе графиката на... Графиката като цяло на новия ремейк на спилунки ми харесва адски много. Индиана Джонс, о май гад! Сигурно... Чукам! Защото трябваше да скокна в капана. Добре, последния живот. Обещавам, последния живот. Камък, ела тук. Speedrun, малфака! О, фак, не оцелих. Ба, имам още един камък. Фак, е, хайде, още. Уйо! Не, паяк, не! Браво, паяк. А между тия капани имат само по една стрела, така че ако ги активирате, може да се притеснявате след това. Та, пак, какво прави там долу, бе? Дали може да я спасим? Опа, вече не. Еми, fuck you. Мисля да фърля бомба. How? И камък, нашия приятел. Аха! Упс. Дали не може да намерим алтар и да я жертваме? Това също ще е добра идея. За жалост няма алтар. Сега ще използваме като... така, браво, много добре се получи. Някъде има чест. Някъде има заключен чест, защото видях ключ горе. Fuck it. Няма добре ме злато, искам само да стигна по-напред в нивата да ви покажа някои други неща, ако случайно ги намерим. Въпреки че... ние видяхме честа долу в ляво, фак. Еми. Айде, порезахме едно хилт. Хо! Аха! Чакай, какво? Hey, you can't do that! Какво съм направил, бе? Ти лут ли си, бе?
Кво? Защо са? Що се агресира? Шопкипъра, какво му стана, бе? Кво? What? Защо? Нищо не съм направил даже, само влезнах в нивото. Уу! Явай камък, унищожи го. Добре, нямам никаква шивана представа какво стана. Обаче нещо стана. Много лошо се получи. Да, тук се получи лошо. Ще схабя 100 000 лъжета. Не знам какво стана, обаче ще има шопкипър се побърка, без да съм направил абсолютно нищо. Нямам никаква идея защо. Опа. Ти, ела тука. Така ли? И ти ела тука. Това колко пари даваше? 5000, найс. Окей. Аха! Sacrifice. Ма дали ще може да намерим нещо, което да sacrifice-нем? Чувам жена! Чувам мръвка за sacrifice! Или ето пича е там далечината, ако можехме да го изкараме някакси. А между другото този скорпион не знам какъв е, само знам, че е мега здрав. Добре, той пича е агресивен. Добре, къде... Оу! Това беше тъпо. Ой, шит! Надявам се едно въже да стигне. Шит, няма да стигне едно въже. Сега как да е sacrifice-на? Кът нямам въжета. Не мога да ограбя магазина. Защото той не пича ма... One-shot-ня. Абе, прилеп! А, така. Ми няма как да взривя това дори. А, жалко. Да, и вътре в шибания... В шибаната ваза имаше нещо. Живо. И тази сега ще дойде да ми скача на главата. Браво, бе. Браво. Еми, това е спелунки. Това е новата версия на спелунки. Много хубава графика, много приятна музика, много приятни анимации. Много хубава игра. Честно казвам, това е фрилайер игра, която се хареса толкова много, че пича реши да я направи на платена игра. И сега може да се платите или да свърте фрилайер версията в интернет. Ако искате да направим клипче на фрилайер версията, моля, оставете коментар долу, ще я свалим и ще направим набързо един клип, където един мой приятел ще обясни възможно всичко за играта и ще ви покаже сигурно най-трудните нива и така нататък. Това беше всичко, благодаря, че гледахте и бай-бай.